Видите ли цялата карта? Какво става, хора? Аз съм Роската и днеска играем League of Legends с Сашо. Тук е Пламен, който не играе. И ето го нашия тим. Това пък е длъжника Тимо. И да, ето вижте как са ни пушкали. Пъшка ли? Много ни пъшкат, бе. Много пушкали са. И сега идва ясно на видео. Чао. Опа! За какво беше този демидж, бе? И да, ние се върнахме. Още малко говоря като Димитър Рачков. И сега ще флашка. Това е на ефира. Да. И вижте кулата. Нам. Много интересно. Така, и аз сега да видим. Не мога да върши това. Защо? Защо няма радост? Това даже не е фейл, но в този клип ви показвам как хората играят League of Legends. И как другите ги виждат. Е това, защото е яко. Саш, пътуваме към Бата. Опа! Мисля, трябва да бягаме! Хайде! Удрей си аз, бе! Какъв демидж, моля, бе! Пари, това стана тука, бе! Хайде, това го заснемах. Много хубаво беше. Ужас! 5 от 14. Това е. Много cool. Аз съм 3 от 11 от 14 от 43, 28 минута. Много гей. И виждате What? Играте всички! Дабъл кил, трипъл кил, квадрат кил, пепси кил. И ще дам. Да. Дабъл кил, трипъл кил, квадрат кил, пепси кил. Нека. Отново аз сега ще пътуваме към Юпала, Сашо! Ще победим! Да, точно. Я изчакайте само малко. Какво стана, бе, братле, какво стана, бе? Излизате, Рексай. И да знаеш, че ще добавим, това не е на сериозно. Просто ще представя да е забавно. Така, тук съм. Ням. В момента отивам към Луд. В момента отивам да я убия. О, не! Мазни късари. Ето това става, когато се закачите с Блицкранг. Да, бе, кога го уби, бе? Абе, отиде тая, бе. Кой? Не. Тя е мъртва. То е ясно, бе, то знаеш как я излезе. Абе, дай го. Има 2 минути до дракона и след малко тяла на дракона. Много хубава игра с много хубав билд. Няма да се събираме за това, след което ще събирам за това, защото съм тролла нещо. Ще си я правя някъде. Да. Всъщност имаме шанс за победа. Ако пуснем ето, след това след това тук, ще го победим. Каза. И в момент на истината ще се опитаме да убием Фис. Не се бил за мен, бе! Видяхте ли това, хора? О, квадра! Оу! Къста конфетка, пак тя! All meat for win! Чакайте малко, само... 4-13-17.
А аз 5, 16, 10. Най-доброто. По-добро от това не може да намериш. Да. И сега ще... Може това. Да. В момента гледате печелим. И как това ме убила, ама не ме убила. Да видим тук какво става. Но аз се връщам обратно. Значи ми избяга в тялото, Кайло. Оф, аз гояше да е. Да видим как върви при тях. Опа, тук има пента. Защо идиот ще си ти? Отивам! Не. Виж къв девич свалих, бе, много съм добър. Така, виждате ли, ето Вау, хубаво. се ме обаче не Нещо. убиват. Да, бе, гаси големите ногове, 5 се много. Защо не ми скочи 6? Обаче, това и това ще си изселна. И ще си купа батушки. Това си какво? Дали Защо ще тя- победим? Ама май не. Дали ще има победа? Дилемата в живота на Лич of Legends. Дали ще има Това е твоята. Ranked Game? Опа, Тази музика аз ме смятам мотивира. много. Така, не знам. Super double. Oh my god! This is good. Your team has destroyed a No! Те удили са. Oh my god. Ние почти сме на търта на... Аз съм търта. На Нексуса, па те ще ми дават сърдно. Или Драгона, Барона. Или... Your team has destroyed an inhibitor. Погледни, братле, копа! Така, ако направите виктори, Oh my god! На малко кръв. Your team has destroyed a turret. Сега ще вземем някакво отгоре това. И да, когато се но разпочне аз умирам. Ally has been Научи така да играя. пауъра на Ясу. Ще видите, сега пътуваме към Викторито и когато съм там ще пусна какво. Това трябваше да снима, убих Фис с султа ми са, не? За една такава мощина битка, когато има 300 АП и 2400 кръв, плюс 250 до 5-15-20, погледнете само каква мощ. Но яка музичка си е пуснал качето. Но това съм аз. Пламенчо, в момента снимаме клип, момче, не стои. Ма... Става. Викаме да. И в момента отиваме към победата, както се вижда в този клип. Отиваме към... Само че аз умирам. Ти отиваш към смъртта, други към победата. И да, ето, мощта на Blitzcrank с 3000 кръв. 40. Ууу, видяхте ли какво ми прави тази лукс? 250 AP и 250 АП. Бързи! И я да видим какво става. Да бе, тъп, явно виж резултата. Да, ама не ми помага. 40 от 12. Бах ти машин. И в момента видяхте... Не сте видяли. Както А, не. и вижте колко кръв свалиш на Дарио. Сам. И да. Чакайте, чакайте. Това е тази песен, бе. Кой той, бе? Ков си ти, бе? Всъщност нашия тим може да попадне... Много хубава песничка. your turret has been destroyed. Oh no! Oh no! Oh no! Ally has been slain.